Здравейте! Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Изключително щастлива съм отново да се срещнем, отново да се пресекат пътищата ни тук в виртуалното пространство и заедно да положим началото на един наистина слънчев отвътре и вдъхновяващ ден. Така че нагласи се удобно, защото темата днес ще бъде много интересна. Само си помисли, от момента на раждането, от момента в който се вплетем в това тяло, ние, започвайки да израстваме и преминавайки през всеки един ден от живота си, се преплитаме с живота на толкова много различни хора. Случайно ли срещаме хората, които идват в живота ни? Или по хаотичен начин пътищата на всички нас се преплитат? Защо има такива хора, които идват в живота ни, за да ни раняват, за да ни карат да се чувстваме зле, да ни бутат, за да паднем? И защо има други хора, които така ни дават вяра в живота и абсолютната си подкрепа? И кои са трите типа хора, които срещаме в живота си? Наистина ще бъде много интересно, много полезно. Ще се опитам да обхвана темата, защото тя е здравейте, мили, прекрасни хора. Защото тя е прекалено обширна и едва ли ще мога в едно наше виждане така да навляза в дълбочина, но поне доколкото е възможно, защото наистина това е нещо, което касае всеки един човек. И неминуемо ние общуваме с толкова много хора в ежедневието. Добре де, случайно ли срещаме хората, които преплитат пътя ни? Случайно ли хора и техните съдби идват в нашия живот и ние самите, носейки товара на своята собствена съдба, на своя собствен експириенс от преди години, влизаме и се вливаме в живота на другите хора. Повечето хора така са на различно мнение, някои от тях казват, че това е карма, макар и да не могат много ясно да дефинират думата карма. Други от тях казват, че това е някакъв вид предопределеност. Трети вярват в абсолютната случайност и така както електроните се движат на случайен принцип, хаотичен, а дали е така, това също е една много голяма друга тема, така както се движи всичко в Вселената на хаотичен принцип, така и хората, има такива от тях, които влизат в живота ни, после излизат, има хора, които остават по-задълго време, има хора, които можем да избираме и хора, които не бихме могли да избираме. В днешната тема обаче аз искам да направя едно важно разграничение. В днешната тема няма да говорим за хората, които не можем да избираме в живота си. Това са родителите и децата. Ние ги избираме, но на едно различно ниво, в едно различно измерение, но темата, свързана с всички тях, е малко по-различна, затова аз лекичко ще ги оставя настрани. И ще се заема да разплетем лекичко темата, свързана с хората, които имаме правото и възможността да избираме в живота си. И това са всички хора, с които влизаме във връзка. Обикновено ние сами избираме човека, който ще бъде партньор в нашия живот, човека, с който ще се свържем за определен период от време. Обикновено ние избираме своите приятели. Много често именно приятелите са тези, които ни създават толкова големи тревоги, притеснения, предателства, толкова много, такава огромна палитра от емоции. Но приятелите също са хора, които ние сами си ги избираме. Също така и там, където отиваме да работим. Ние доброволно, отивайки, подавайки молба за работа, бидейки така одобрени за някаква работа, ние доброволно осъзнаваме какво е мястото, където отиваме. Нали самите ние сме поискали да работим там, нали самите ние сме подали молба за точно тази работа. Нека обаче да се захванем с човека до нас, нашия партньор. Защото ако погледнем момента, в който се свържем с човека, в момента, в който го изберем и начина, по който ние мислим за него, и ако погледнем много често, разбира се, не винаги, такава връзка с човек, който ние сами сме избрали и допуснали в живота си, след 5, 10, 15 години, ако въобще връзката продължи толкова дълго, или дори само след една година,
ние ще видим, че тази връзка е коренно различна. И като че ли започваме да се държим така, все едно всички тези хора, за които споменах в момента, не са хора, които ние сме избрали в живота си. Все едно някой ни ги е привнесъл в живота и ние сме принудени да се мъчим с тях. След един определен период от време, не винаги, разбира се, но това се случва много често. Дали хората, с които свързваме живота си, ги разпознаваме по някакви интуитивни принципи и как става така, че отделяме специално внимание на едни хора, защото има толкова много такива, които просто минават през живота ни за кратко, някои за минутка, други буквално само за един поглед, трети остават ден, два, три. Има хора, които остават години наред в живота ни. Как става така, че ние избираме, че ние допускаме определени хора да се вплетат и да вплетат техния живот, техните житейски истории в нашия живот и нашите житейски истории? Дали ние познаваме хората единствено и само от сега? Дали ги познаваме единствено и само от живота, който живеем в момента? От това място, където се намираме в момента? Защото онзи импулс, онзи инстинкт, онова напомняне, онова нещо, което кара в нас нещо да щракне, нещо да кликне. Откъде идва то? Как разпознаваме един човек и решаваме, че ще му отдадем малко повече време, внимание, енергия, приказки, емоции от своя собствен живот? Повечето хора, с които общуваме в живота си, особено тези, които остават за по-дълго време, това са хора, които ние съвсем не срещаме за първи път. И това са хора, които ние съвсем не срещаме случайно. Вярвам, че повечето от тези хора, които сме в нашата прекрасна групичка и пространство, са абсолютно уверени, че ние не присъстваме единствено и само в този отрязък на точно този конкретен живот, който живеем в момента. Всички ние идваме от някъде, всички ние имаме много по-дълбоки преживявания, отколкото си спомняме в момента, и всички ние продължаваме на някъде и след приключването на това, което ще се случи в точно този живот, в точно това тяло, в което сме се вплели, в точно това, което сме избрали да бъде. И точно това е и причината да усещаме едни хора много близки, още в момента, в който ги видим, дори без да сме си разменили нито дума. Много често ние на дълбоко интуитивно, подсъзнателно, енергийно ниво усещаме, че в този човек има нещо различно. Ние го разпознаваме със сетивата си. И затова го допускаме да влезе. Той е като преминавайки през всеки един ден от живота си. Всяка сутрин, когато се събуждаме, това е като един нов живот или това е като алюзията с животите, през които сме преминали. Това, че до вечера, когато се прибереш вкъщи, след дългия ден, през който си преминал, ще легнеш и ще заспиш. Това не означава, че утре живота ти няма да продължи нататък. Ти ще заспиш, ще се възстановиш със съня. На следващата сутрин ще се събудиш за нов живот, за новия ден и живота ти ще продължи отново и в следващия ден ти отново ще срещнеш голяма част от хората, с които си бил във вчерашния ден. Същото нещо важи и за преминаването ни от един живот в друг. Хората, които си срещал в предишни животи, хората, които са играли голяма роля, са хората, с които много често се обвързваш по-дълбоко и за по-дълго време в сегашния си живот, в сегашната ти така вливане, встъпване, инкарнация. Всеки го нарича по начина, по който предпочита и го усеща. Ето това е причината да допускаме в живота си хора, които понякога ни раняват тежко, раняват нашите души, разбиват сърцата ни на пух и прах, нанасят ни жестоки прободни рани в гърба. Това се случва много често от близките ни хора. Защото, когато един човек го срещаш мимолетно, когато един човек ти не си му дал от времето, от душата, от сърцето, от дълбините си, дори когато той те предаде под някаква форма, на тебе това не ти влияе.
онези хора, които ни влияят дълбоко и които истински ни раняват, това са хората, които ние сами сме допуснали в себе си. Много интересно, нали? Да, хората, които са ни далечни, те могат да направят нещо, което да не е окей, но те не могат да ни ранят толкова жестоко, колкото могат да го направят близките на сърцето ни същества. Защо тогава ги допускаме в живота си? Защо тогава им позволяваме да безчинстват в душата и сърцето ни? Защото тези хора ние не ги срещаме за първи път. Защото ние не ги срещаме случайно. Защото тези хора са част от нещо много по-дълговременно, отколкото ние можем да си представим в момента. Говорихме си напоследък за онези 90-95% от нашия мозък, които са заключени за достъп до нас. Цялата тази информация от всички предишни неща и може би от всички бъдещи неща, защото повечето така учени казват, че всичко и миналото и бъдещето, те се срещат в настоящия момент. Цялата тази информация, защо ние не разполагаме с нея? И това също не е случайно. Защо нямаме достъп до това, което ние сме живели в предишни животи? И защо е нужно отново някой да дойде в живота ни, за да ни рани, за да ни предизвика, за да ни провокира, за да бръкне дълбоко в душата и сърцето ни? В живота си срещаме три типа хора, с които общуваме. Първият тип хора, не на първо място, но първият тип, това са хората, които ни раняват, именно тези, за които си говорихме до момента. Хората, които правят така, че да паднем. Хората, които ни бутат, хората, които ни спъват, хората, които ни саботират, хора, които ни забиват ножа в гърба, предават ни, съсипват ни по някакъв начин, тъпчат и мачкат нашето самочувствие, нашето чувство за себестойност. Това е първият тип хора. И те имат много важна роля в живота ни. Вторият тип хора, за щастие, има ги и тях. Това са хората, които ни помагат да станем. Това са хората, които ни подават ръка, когато ни е трудно. Това са хората, които ни вдъхват вяра в себе си. Хората, които ни показват колко много сила има в нас. Обаче има и един трети тип хора. И добре, че ги има и тях. Това са хората, които не просто ни помагат да станем, да се изправим и да се издигнем. Има и трети тип хора. Тези, които ни помагат да летим. Тези, които ни помагат да разперим крилете си и да полетим. И да можем истински и вдъхновено да осъзнаем силата, която има в нас. Трите типа хора ние ги срещаме паралелно. Да, когато вибрираме в по-нискочастотната вибрация, ние привличаме повече от първия типаж. Тези, които ни бутат, тези, които ни провокират да паднем, тези, които ни спъват. Те обаче имат важна роля в живота ни, която не бива да отричаме. Защото всеки път, когато някой ни провокира да паднем, ние си даваме възможността да се изправим и да продължим напред. Да си спомним за своята сила и да продължим напред. Всеки път, когато срещаш някой в живота си, е много важно да си зададеш най-важния въпрос. Защо този човек идва в живота ми? И на какво този човек идва да ме научи в живота ми? Най-важният въпрос, който можеш да си зададеш. На какво този човек идва да ме научи? Защото някои хора са там в живота ми, за да ме научат на търпение. Други са там, за да ме научат на толерантност. Трети са там, за да ме научат да поставям ясни граници, които да задавам какво е допустимо и какво не допускам да влиза в живота ни. Има четвърта категория хора, които ни помагат, мачкайки ни да повярваме в себе си и своите възможности. Има такива, които ни дават и ни учат да ставаме все по-силни, да стъпваме все по-силно на своите собствени крака. Има такива, които ни учат да бъдем упорити и последователни. Именно разбивайки нашата способност да бъдем последователни на пух и прах и провокирайки ни да продължаваме да отстояваме себе си. Има такива, които ни учат да поставяме граници.
Има такива, които ни помагат да осъзнаем колко големи лечители има заключени вътре в самите нас и колко много сила да се самоизлекуваме и в физически, и в емоционален, и в умствен аспект има вътре в самите нас. Има хора, които просто идват да ни смачкат, само за да ни събудят, защото много често спим. Но при всички случаи, първият тип хора са тези, които ние привличаме тогава, когато вибрираме предимно в нискочастотния регистър. Това е много важно да осъзнаеш. Всеки от трите типа хора ние привличаме в живота си със своите вибрации, начин на мислене, вътрешни убеждения и вярвания и онова, което излучваме във всеки един момент като сигнали от себе си. Да, точно така. Във всеки един момент ние излучваме сигнали от себе си. Тези вибрации, които са като радиочастоти, които ние непрекъснато излучваме от себе си и на база на които Вселената непрекъснато ни връща подобни неща. Първият тип хора, прекрасно и слънчево същество, ти привличаш в живота си тогава, когато предимно вибрираш в нискочастотния регистър. И тези хора, повярвай ми, имат огромен смисъл, защото те са твоите провокатори да започнеш да се развиваш и да ставаш все по-добра своя версия. Втория и третия тип хора, благодаря, че съществуват тези хора, хората, които ни помагат да станем и тези, които ни помагат да се въздигнем, тези, които ни помагат да летим. Втория и третия тип хора започваме да привличаме в живота си тогава, когато поискаме голямата промяна. Тогава, когато поискаме със своите вибрации. Тогава, когато започнем да ставаме все по-добра вътрешна своя същност. Тогава втория и третия тип от хората започват да се вливат, да сплитат съдбата си с нашата собствена съдба. Или казано с други думи, хората, които идват в живота ни, наистина не преплитат живота си с нашия по случайност. Те идват там, защото ние сме ги поканили със своите вибрации. Много често, много хора, падайки, ударени смъртоносно, ранени жестоко от първия тип хора, много често такива хора се превръщат в циници. Циници, които спират да вярват в доброто, в добротата, в добрите хора. И тогава такива хора остават там на онова ниво на вибрация и на онова ниво на привличане на отровни хора, на хора, които раняват, на хора, които разбиват дори вече създаденото под някаква форма. Ако обаче успеем и успееш да превъзмогнеш това и въпреки ударите, които поемаш от първия тип от лошите хора, когато успееш да превъзмогнеш себе си и продължиш да вярваш в доброто, в добрите хора, в добротата и в добрите вибрации, които излъчваш от теб, тогава малко по малко започваш да привличаш, първо идват хората в живота ти, които ти помагат да се изправиш. Аз съм уверена, че хората в нашата групичка все повече срещат от втория тип. Хората, които им помагат да се изправят. Хората, които им помагат да продължат да вярват, че добри хора има. И добрите хора идват при теб, тогава, когато ти пуснеш доброто да излезе от теб. Тогава, когато не дадеш превес на цинизма и на това, че да, този човек ме събори, този човек ми причини нещо, от което ми са нужни години, за да мога да се оттърся. Но да, той беше важна част от моите уроци в пътя. Обаче аз продължавам да вярвам в доброто. И тогава, когато продължа да вярвам в доброто, тогава, когато не се отровя от отровата на първия тип хора, а продължа да вярвам, че има всичко това прекрасно, което е около нас, тогава в живота ми ще се влеят втория тип, онези, които ще ми помогнат да се изправя. И когато аз, започвайки леко да се изправям, продължа да вярвам в доброто, тогава аз ще привлека в живота си третия тип хора. Онези, които ще ме въздигат. Онези, които ще ми помогнат да вярвам в себе си. Онези, които ще ми помогнат истински да еволюирам себе си. И онези,
които ще ми помогнат да разперя крилата си. Първо да повярвам, че ги имам тези крила. След това да ги разперя и да започна да летя. Знаеш ли, много често се шири в пространството идеята, че някои хора са наказание в живота ни. Но всъщност никой не ни наказва с хората, които се сплитат заедно с нас и споделяме заедно с тях част от пътя си. Никой не ни наказва с тях. И трите типа хора имат огромно важно място в нашия живот. И трите типа хора идват там, за да ни изстрелят към следващият етап от нашия живот. И трите типа хора имат важно значение за нас в живота ни. Така че абсолютно всеки човек идва в живота ни не случайно. Идва в живота ни закономерно. Идва в живота ни чрез вибрацията, която излъчваме, чрез сигналите, които подаваме. Чрез сигналите, които подаваме, ние все едно измолваме от Вселената онова, което ще се вплете в живота ни. Това е причината, когато започнеш да променяш честотата на своите вибрации малко по малко, да осъзнаваш как животът те принуждава да се разделиш с един определен тип хора, но в същото време ти изпраща още по-прекрасни хора, които стоят на мястото, където се намираш, вибрират в твоята честота, говорите на един и същи език с тях. Защото с онзи другия тип, от който вече ти не си вибрационна част, всъщност тези хора ти започва все по-малко да намираш общи теми, все по-трудно да се разбирате, все повече да ви скърцат взаимоотношенията, все повече да стържат, ти казваш едно, другия не те разбира така, както ти би искал да те разбере, другия ти казва нещо, ти не го разбираш, получава се дупка и изкривяване на комуникацията, получава се едно такова стържене в пространството. И тогава идват други хора в живота ти. Хора, с които ти наистина имаш общ пеперуден език. Хора, с които наистина се разбирате от половин дума. Хора, с които само един поглед ви е достатъчен, за да си размените толкова много информация. И с тези хора започва общуването не само на вербално ниво, така да го наречем. С тези хора ти можеш да общуваш дори без никога да си ги срещал в живота си. И то да общуваш истински пълноценно. С тези хора можете да си разменяте информация, дори когато ти не си промолвил нито дума. Да, прекрасно и слънчево същество, нито един човек не идва в живота ти случайно. И тогава, слушаш ли ме внимателно, защото сега ще ти кажа нещо много ценно. И тогава, когато осъзнаеш, че в живота ти се е вплел под някаква форма, прекрасен, слънчев, светъл и излъчваш светлина и доброта човек. Онова, което трябва да си кажеш е: охо, значи съм достигнал до онова място вибрационно, в което да привлека именно този човек в живота си. Защото хората, които идват и пристигат в живота ни, те идват също така да ни дадат информация за мястото, където сме стигнали, за мястото, където се намираме. Да, винаги ще идват хора в живота ни, ще се преплитат от първия, втория и третия тип. Винаги ще има такива хора, защото в живота имат такива хора. Но тези от първия тип все по-за малко ще остават в живота ни. Все по-бързо ще осъзнаваме, че не са от нашата кръвна група, че не са от нашата вибрационна спойка, че не са от нашата хармоничност, че не говорим на един и същи език. Все по-бързо ще осъзнаваме къде и кои са хората, с които наистина имаме какво да си кажем, с които наистина се разбираме, с които наистина говорим на един и същи език. Но всеки път, когато привлечеш в живота ти под някаква форма човек, който е истински светъл, прекрасен, човек от третия тип, човек от втория тип, човек, който ти помага да се изправиш, човек, който ти помага и да полетиш, тогава онова, което трябва да кажеш на самия теб е: охо, ето този човек идва да ми покаже, че моята вибрация
малко по малко започва да се променя. Щом аз съм привлякал този човек, който е толкова прекрасен в живота си, да бъде мой приятел, да бъде мой ментор, да бъде мой учител, да бъде човека, на който да се възхищавам и който да ми показва, че е възможно да има и такива, че е възможно да съществуват и такива хора, и такива взаимоотношения. Значи аз започвам истински да променям начина, по който вибрирам. Защото прекрасно същество, Вселената винаги ще те свързва, винаги ще те конектва, винаги ще вплита в живота ти онези хора, които вибрират на твоята честота. И тези, които остават по-задълго, ще бъдат истински хора, които ще променят живота ти. Какво идва да ме научи този човек? Задавай си винаги този въпрос, защото всеки един от трите типа е наш учител. Всеки един идва да ни научи на нещо. Всеки един идва да извади от нас нещо по-добро, да извади от теб твоя по-добра версия. И дори хората, които те карат понякога да страдаш, да плачеш горчиво, и дори тези хора, и те идват да извадят нещо по-добро от теб. Нещо, което в момента си приспал. Нещо, което в момента е нужно да събудиш в теб. Някакво твое качество, което е важно да развиеш в самия теб. Всеки един човек има смисъл, но когато започнеш да променяш и да развиваш твоите вибрации, начина по който излъчваш, честотата в която ти излъчваш, тогава все по-малко хора ще идват в живота ти от първия тип. Или ти все по-лесно ще се ориентираш, няма да им даваш толкова много частица от себе си, преди да си се ориентирал. И все повече ще започнат да вплитат с твоя живота си хора от втори и третия тип. Да, така стоят нещата. Никой не идва в живота ни случайно. Толкова много хора срещаме в живота си. С толкова много съдби ни среща живота. Всеки един ден ние срещаме хора от предишните дни, говоря чисто метафорично, и от живот в живот също така, разбирай. Но всеки един ден ние срещаме и съвсем, съвсем нови хора. Нови, най-вероятно, за теб в този живот. Но може би хора, в чиято дълбина на очите, в чиято дълбина на сърцата, ти можеш да разпознаеш човек, с който живота съвсем не те среща за първи път, макар и да се запознаваш в момента и да научаваш неговото име сега, в момента. Никой не идва в живота ти случайно. Хората, които са в живота ти, могат да ти покажат много ясно мястото, където се намираш в момента. Не се сърди на никой, защото всеки един, за да присъства там, в твоя живот, значи ти си го повикал с твоите вибрации, мисли, чувства и убеждения не на последно място. Както и ти самия. Щом присъстваш в живота на някой от хората, с които споделяш, значи за него има голяма причина ти да бъдеш точно в неговия живот. Аз съм уверена, че днешния ден ще те среща и вече те среща с много прекрасни, възхитителни, слънчеви, високо вибриращи, чисти и пълни с кристална същност хора. Вярвам, че все повече в живота ще се случва така. Всъщност съм напълно уверена, че е така. Грижи се за теб, мило и прекрасно същество. Грижи се за светлинката вътре в теб. Грижи се за теб всеки ден по-малко. И тогава ще направиш нещо истински прекрасно, защото всеки ден по-малко прави едни огромни, огромни качествени промени за самия теб. И аз съм уверена, че ти все повече ги усещаш. Огледай се с хората около теб, в хората, с които те среща енергията, законите на Вселената, кармата, съдбата, както искаш го наричай. В тези хора ти ще откриеш мястото, докъдето си стигнал, мястото, където се намираш в момента. И всеки един човек, който е минал през твоя живот, всеки един човек е оставил свой отпечатък и ти е оставил нещо ценно, което си открил в самия теб.
нека да бъде меден, вълшебен, истински, истински пеперуден денят ти. До скоро! Вълшебен ден!